提到两国之间的合作，日前您也是出席了巴尔干中国丝绸之路论坛，在论坛上您说了一句话，让我印象特别的深刻。您说，与其筑墙，不如架桥。希望保加利亚能够成为中国与巴尔干之间的一个桥梁。那您觉得保加利亚会如何去发挥这样的一种桥梁作用？България е част от програмата Един пояс, един път. Сега е време идеите да бъдат подновени и да има още повече проекти и инвестиции в двустранен план. Аз разбрах, Китай е много заинтересован от българското кисело мляко, което е уникален продукт, от българския мед, от селскостопанската продукция, защото България се запази като една от най-чистите природи в света и всичко, което ние произвеждаме, трябва да бъде на трапезата на хората. Това е, за съжаление, голямото предизвикателство в 21 век. Вижте колко в момента света стана труден, колко много конфликти, колко много войни и сякаш хората тръгнаха да се въоръжават повече, отколкото да мислят за бъдещето на поколенията, които идват след нас.